Здравейте, днес ще правим яхни от червена леща. Ще ни трябва червена леща. Аз взех фина белена, една глава лук, един или два моркова, чесън, доматено пюре или един домат, масло, ще ползвам кокосово масло, чесън, чубрица, кимион и сол. Първото, което ще стиснем лещата в вода на няколко часа. Както знаете, всички болови култури се накисват във вода, за да се премахнат от тях тези ензими и инхибитори, които ги предпазват да покълнат преждевременно, а те не са нужни на нашия организъм. Първо малко вода на купона да забрих, рязана лука и го добавяме. Добавяме и морковите. Оставяме да поврат 10 на минути. По принцип първо се слага лещата, но в случай червената леща много бързо ловира и затова първо се слагат другите зеленчуци. 10 на минути добавяме лещата. Добавяме малко томатен сос, кмион, чубрица и сол. Бъркаме и варим още около 15 минути. За финал запътваме малко чесън в кокосово масло и да добавяме към готовата леща. Лещата е готова.